И какво става, хора? Аз съм Динко 555 и днеска ще играем Асфалт Нитро. Аз съм Митко 999 и играя Iron Man 3 в момента. Сега започваме. Играем тук. Това кола караш? А? Това кола караш? Ти бе, как се казваше? Мини Купър. О, Мини Купър. Обаче бърз. Спря клипа, докато се зареди. И да, хора, ето, зареди се. Има? Много бързо започвам да събирам парите. Ага. Стартът ми беше добър. Сега ще трябва да настигнем. Трябва да ги блъскаме. Умре. Навлизам в някаква си военна част. Ще минем и тук, хора. Какво сте, бе? Точно беше от състезанието. Айде. Да, магнита. Какво се занимаваш това? Не, къде фръкна. О, есе, аз съм втори. Сега ще скоча по рампата. Тя пак не на рампата. Та пак рампа ми предстои. О, не. Падна ли? Да. Не падна ли ми се закрих. Бронята е на 48%. Дебиляч! Ай, гната глава. Ама тук съм боснал. Не съм много добър на тази игра, обаче. Къс си, къс играй ли, бе? Играй първият, той сега ще го босна. Мога да не стигна. Не, ще завърша втори. Айде, втори. Дами и господа, който ме гледа, втори завършихме. Yes, бе. Втори. Това е напредък. Добре. Му гърме. Стрелям го в патката. Добре, стреляй ги в патките. Искам да ги стрелям в патките. О, отключих ново. Ето го. Сега ще играем. Пак ще спра клипа, докато започнем. И да, хора, ето ни. Очакахме много дълго, но пак събим време. 10% Ще бусна, ще убия. Войне не го настигнах. Аре бе, ще убия. Ще убия. Ще убия. О, как го убих. Войне, точно ги награди. Не знаеш кой съм аз? Съм Байколю. Бе, как го бъснах. Кой ще изпреваря ти ви? Не съм много добър, обаче пак се правя на голямата работа. Хора, искам да се абонирате за моя приятел Митко Манолов, който си е направил канал. Тоест аз му го направих, но абонирайте се за него, има 4 абоната. Аз имам 7. И също ще го настигна. Време да се вземе 3. Айде! Как го отнесох. И сега на 42 на убий палади повече. То ето от името се разбира. Асфалт Нитро.
И така Слава Петров по-яко от Слава Петров. За мен си цена и също. Но Слава Петров не ми се пуска, така че играя Слава Петров. Това ще бъде една нова поредица. Гледайте поредиците ми на Майнкрафт, която продължавам. Ако сте гледали седмия епизод, ама дъки са блъскани тук. И така. Марк 3. А те спирачка малко. Започвам с Марк 3. Ай, не съм добър на това. Снимаш ли? Снимаш ли? Не. Що? Аз мисля сега да направя. О, пак втори завърших. О, много ниво. Ще го играем сега, хора. Така е, ръцете. Пак спирам. Ето ни. О, не, аз съм в полицията. Това мразя в Asphalt Nitro. Можеш да бъдеш полиция и гониш другите. Удариха ме. Обаче полицията има нитро. Айде! Постигни го да го убия. О, колко яко. Мале, как го се стрелях обаче. О, тук да те убия. О, язва. Я ще убия. Един Митко Кънев имаше. Той ми каза, че може да играеш като полиция, но не мислех, че е толкова бързо. Един палади на Марк 3. Обаче, когато съм полицейски кола, не знам защо по-бавно карам. О, победих! Както видяхте, че се изписа, аз победих! И така, хора, връщаме се. О, още едно ниво. Аз ще го играя последно и свършвам играта. Пак спирам. Ето ни, хора! Много малко. О, един къбут днес. Давай, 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 давай. О, не, закришен. Попогрешен завоите. Нитро, бустер. Ето. Играем, хора. Ще справям за малко. Ето, хора, сега сме втори. Айде. Мале. Сега пък на пети, хора. Трябва да наваксам.
максимум обаче май ще свърша. О, трети, давайте. Давайте. Ще го убия. Тук. Не бежа. Сега. Даже нямам нитро. Започвам аз с Марк 5. Ще имам няколко мисии да ги изпълнявам. Ето сега хора ще го убия. Никога не трябва да завършвам. Клипа не става по-дълъг. Трябва да го слушам. Аре бе, бързо. Айде. Втори съм. И да, хора, абонирайте се за мен, моля ви. Харесайте ми клипа и до скоро ще се видим пак.